Хиляди мюсюлмани се събраха днес в търговишкия квартал Разбойна за откриването на новопостроена джамия. На тържественото събитие присъства и лидера на ДПС Мустафа Карадайъ. Дарител на средствата за построяване на молитвения дом е местният бизнесмен и областен партиен лидер Хамди Илиязов. Джамията е изградена от търговишка фирма за около година по подобие на Томбол джамия в Шумен и е първата с две минарета в региона. По време на общата молитва, отслужена от Енвер Яхов, на вярващите бе раздаден кебаб. Ястието и курбан чорбата са били приготвени от биволско месо и 10 коча в два огромни и няколко по-малки казана. Специално за откриването на джамията в търговище пристигна Ути Бачваров. Той сподели, че това е най-големия курбан, в чието приготвяне участвал. Освен на присъстващите на откриването, над 10 000 порции бяха раздадени на бедни и социално слаби хора от региона.